С промени в наредба 6 от местната администрация предлагат до 3% от около 1600 общински жилища да могат да се продават на техните обитатели. За да се гарантира, че няма да намалее драстично този фонд, беше предложено да броят на жилищата за настаняване под наем на граждани с установени жилищни нужди да не бъде по-малък от 1400 жилища. Тоест, падайки до тази цифра, ако ние през това време не сме придобили нови жилища чрез ново строителство или чрез закупуване, ние всъщност трябва да спрем до тази цифра. Имаше предложение също така от съветниците да се събира такса за обработката на документите в размер на 300 лева от гражданите. Това не беше прието от нас, от общинската администрация, тъй като за всички останали имоти, които граждани подават заявления за покупка, там няма такава такса за изготвяне на пазарната оценка, която по принцип се предвижда в бюджета на общината. Промените предвиждат създаването на фонд за постъпилите от продажба средства, които ще отиват за ремонт и обновяване на общински жилища, но и придобиване на недвижими имоти. Не е тайна за никой, че състоянието на общинските жилища е, да речем, в 80%. Е в доста лошо състояние, тъй като наемателите, които напускат или които са ядосани, че трябва да напускат или освобождават жилищата, или години наред, просто те не подменят дограми, не подменят врати, не се боядисва. И за съжаление, много често, когато даваме ново жилище, минималната сума, която един човек трябва да плати, за да влезе в такова жилище, е между 3 и 5 хиляди лева, поне за да го преведе в някакъв нормален вид. Изпочупени мивки, изпочупени клекала, изпочупени плочки, изпочупени дограми. Това е нещо, което действително с този фонд, създавайки този фонд от продажбата, нашата основна цел ще бъде действително да запазим този фонд, който имаме, чрез ремонти, чрез обновяване на фонда и, разбира се, приемаме това да придобиваме с част от тая сума, да придобиваме и нови апартаменти, нови имоти, да не се ограничаваме само, нали, може да бъдат и терени за застрояване. Важен момент е и промяната на критериите за това, кои жилища да преминат в списъка за продажба. Променен беше критерият, който беше свързан с срока на обитаване на жилището. Тази тежест е намалена, т.е. ще бъде по една точка за всеки 5 завършени години, а основната тежест има критерии възраст на жилището и видът на жилището. Тези критерии са въведени, тъй като ако получим повече от 3%, т.е. около 50 жилища са 3%, това, което сме изчислили, ще трябва да направим класация според точките, за да може да отсеем съответно тези молби, които ще бъдат за тази година, което означава, че гражданите могат и до година да кандидатстват, но все пак ще има това ограничение на година, доколко жилища ще бъдат продавани, ако Общинския съвет, разбира се, се съгласи и гласува. От списъка за продажба се изключват ведомствените жилища и къщите от жилищния фонд.